Света на камъните винаги е бил и ще бъде обгърнат от фантастични легенди, поверия, митове, мистични суеверия. Вярата в магическата сила на скъпоценните камъни съществува, откакто съществуват хора на Земята. Една древна легенда разказва за това, как атлантите използвали силата на кристалите, за да се свържат с космоса. Обаче когато магическите свойства на камъните започнали да се използват за егоистични и користни цели, Атлантида била унищожена. Мъдреците от онова време знаели, че тайните знания, които владеели атлантите, не бива да се разгласяват на непосветените и затова ги закодирали в минералите за потомците, които според тях трябва да станат достатъчно умни, за да не повторят грешките, направени от най-напредналата цивилизация в древността. Макар че някои скъпоценни и полускъпоценни камъни се свързват с определени енергийни и други качества, често камъните и бижутата са били използвани не толкова за лечение и защита, колкото за украшения. В древна Индия, Шри-Ланка, Тайланд и Бирма облеклото на жените в по-голямата си част се състояло от огърлици, обеци, амулети, гривни и пръстени на пръстите на краката. Най-голям брой накити са намерени в гробницата на царица Пуабис, датираща от трето хилядолетие преди новата ера. Накитите от камъни са използвали и като амулети. Например, египтяните смятали за чудодейни бижутата от лазурит, направени под формата на човешко око. Лазурита дава яснота на ума. Каменните скарабеи използвали като печати и носели като талисмани. Те били символ на безсмъртието, прераждането и обновяването. Амулети в формата на скарабей се правили по правило от аметист. В древна Гърция също имало много каменни талисмани. Често ги правили под формата на къпещи се жени с красиви тела. Може би на подсъзнателно ниво, ние чувстваме голямата тайна, която е скрита в камъните, затова изпитваме силен интерес към тях и искаме да притежаваме тези прекрасни творения на природата. Обаче, да имаш камък и да не се възползваш от неговите възможности е все едно да стоиш гладен, седайки до чувал с злато. А способностите на минералите са много. Те могат не само да ни красят и радват очите ни, но и да ни лекуват от различни болести, да ни оказват магическа подкрепа, да ни служат като талисмани, амулети и пазители. Скъпоценните и полускъпоценните камъни са най-старите неорганични съединения на Земята. Това трябва да помним и към тях трябва да се отнасяме с същата любов, почит, уважение и внимание, както към родителите си. Бъдете сигурни, че ако промените отношението си към камъка, който притежавате, той ще откликне и ще ви обгради с бащина грижа. Опитайте да направите прост експеримент. Кажете на глас, например, следното: тази висулка с нефрит е прекрасна. Незабавно ще видите, че камъкът ще стане по-ярък и бижуто, което преди сте наричали пръстен или обеци, ще се превърне от обикновено украшение в изискана вещ, която ще изглежда като рядко, изключително произведение на изкуството.